Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а в този епизод на Борда Game ще направим бърз преглед на начина, по който би трябвало да изглежда състава на Пари Сен Жермен по позиции за новия сезон 2022-2023 по ръководството на новия треньор Кристоф Галтие. Е, разбира се, преглед спрямо футболистите, които са част от отбора към момента на заснемане на видеото, а именно 29 юли. Ясно, че до края на трансферния период може да има активности като нови и напускащи футболисти, но на облика на отбора не би трябвало да се променя драстично. А и пред че моментът за това видео е подходящ и удачен, защото официално сезонът за Пари сен започва на 31 юли с двубой за трофея на шампионите срещу носителя на купата на Франция Нант, а пък се са по-късно стартира и шампионата в Лига 1. Не искам и да забравя да благодаря на всички вас, които ни помогнахте да прекрачим границата от 3000 на канала. Именно вашата подкрепа, вашия огромен интерес към видеята, които качваме на канала Board Game е показател за останалите хора, че си заслужава да станат наши абонати, натискайки бутона Subscribe, но разбира се, не на всяка цена, само ако харесват това, което правим. Да действаме! Поне в началото на сезона изглежда, че предимно Кристоф Галтие ще използва формацията 3-4-3, защото до момента в контролите тя е най-често срещана за Пари Сен-Жермен. Тя не е чужда тази тактическа постройка нито за самия Галтие, който използваше още в шампионския сезон, когато бе начало на Лил преди две години. През миналия сезон в дарени мачове, използваше тази формация и начало на Ница, а пък и Маорисио Почетино, неговия предшественик в ПСЖ, също се спираше на подобна постройка, защото тя дава възможност за събиране на тримата големи в атака на Меси, Пейна и за активна игра на халфбековете от ляво и дясно, най-вероятно Нуно на Мендеш и Ашраф и дори когато те рискуват и да кажем един от вътрешните халфове се включи в нападение, то тогава а, все пак ПСЖ остава с а, трима в линията на защитата, един дефанзивен халф, който да помага, но за тези неща ще стане до малко по-късно към края на видеото и то от другата страна на дъската, където всичко се вижда много по-ясно. Но има и причина ПСЖ да продължава а, да играе с тази формация, защото има едно струпване на централни защитници в отбора. Нека погледнем именно първо защитния вал на парижани. Разбира се, част от него а, е и вратарския пост, където очакванията са отново, че Джан Леджи Донарума ще играе по-важните матчове, ще запише повече игрови минути, ще получи такива спрямо Кел Орнавас, на когато изгледа, че в живота му е писано, колкото и добър вратар да е, всеки път да бъде резервна опция зад младите, и негови колеги. Серхио Риков все още е в отбора, да играе в контролите, но там а, е логично да очакваме, че той ще се раздели с клуба, че той има желанието да играе друга, да и ПСЖ няма да го а, задържа на сила, няма причина да го прави. И сега а, към централните защитници. Съвсем наскоро бе привлечен Норди Келе. Той може да бъде и първа опция за позицията на дясно стоящ централен защитник, тъй като е напълно способен а, да играе на тази позиция и да бъде ефективен на нея, както и като десен халфбек. За това след малко ще го напиша и на тази позиция, но да кажем, че ако Серхио Рамос е здрав и е, ОК физически, може и той да бъде титуляр заедно с Маркинос и Кимпенбе. Абду Диало, например, знаем, че да, може да бъде и централен защитник, може да играе и като ляв бек, ако ПСЖ, например, пък в даден момент са под ръководство на Галтия, разчитана постройка 4 в отбрана. Данило по дефиниция е дефанзивен халф, опорен полузащитник, но за момента повечето информации гласят, че той ще бъде използван като централен защитник, но това зависи от някои други изходящи трансфери, които могат да се случат. За това също след малко Тило също е опция, а както за десен външно стоящ централен защитник, така и за десния фланг, ако се наложи. Но общо взето тук имаме 7 футболисти, най-вероятно на Галтие в развитие на целия сезон и петима или максимум шестима централни защитници ще са му достатъчно, но аз дори си мисля по-скоро, че Мукеле ще бъде използван често тук, заедно с Маркинс и Кимпенбе, но пък за Кимпенбе знаем, че има някакъв интерес от Челси, но за момента сякаш нещата там са зациклили около такъв трансфер, но да не изключваме и такава възможност един от важните централни защитници на ПСЖ да напусне. Общо взето това е около защитата, нека преминем към останалата част от състава. Не искам да забравя да благодаря на колегата Даниел Умиров от Спортал Бъге, чиято помощ ми бе изключително ценна в разбирането на някои по-специфични неща в състава на Paris Saint-Germain, за да мога аз да ги представя и на вас чрез канала Board the Game. Продължавайки с халфовата линия, и тук има доста въпросителни. И всъщност, основната дали Данил ще бъде част от нея, може би ще намери своя отговор, след като разберем какво ще бъде бъдещето на хора като Леандро Паредес, на Идриса Гей, на Рафиня и Джини Вайналдом. Разбирате, че това са петима човека. Сега предполагам, че Идрисаги е свързан с завършване в Евратен паре, да са един клуб клубове в последната година и повече, но предполагам, че ако един от двамата бъде продаден, то тогава Данило ще бъде използван именно като упорен полузащитник, защото ще останат Марко Верати, новото попълнение от Порто Витиня, но пак той като характеристики наподобява по-скоро Верати, така че интересно дали двамата ще бъдат използвани заедно, защото и от Витиня ще се разчита на неговия дрибол на изнасянето на топката, на бурбеността му, на това, че е много динамичен, много в придвижването си, в заставането на моменти и в защита, и в, и в, в които опитва да отнеме топката, също може да бъде много ефективен. Така че не е, е много вероятно и двамата заедно да бъдат на трена по едно също време, тъй като просто се препокриват в някаква степен като функции, затова Данило също може да има роля на титуляр тук. Но да кажем, че един измъж до пареди си Гей ще остане и все пак е вероятно и сен да привлече нов човек на Но за момент. Изглежда, че е Ерера Рафиния и по-скоро ще се разделят с клуба. Някой от тях може би под найем за следващия сезон ще се през следващото лято. Забравих да ви кажа, че в защита, разбира се, бъдещето на кере или Диало също по никакъв начин не е сигурно. Всеки от тях може евентуално да напусне. Това не са сигурни фигури. И по крилата нещата изглеждат общо взето ясни. От ясно на Кими от него се очаква да има доста атакуващи функции през новия сезон, но за това ви казах към края на видеото от друга страна на дъската. Мукеле също тук често ще виждаме при всички положения заради неговата скорост, умението да играе по фланга в подобна система и е бим някаква опция, но и той може да бъде отдаден под найм, играем по време на контрол Отляво Нуно Мендеш и за сега Хуан Бернат. Не съм сигурен точно какво става с Кюрзава, да, но за момента не го виждам и аз в контролите, така че а, за това съм поставил името на Бернат и той може да бъде втора опция зад Мендеш, когато се налага да бъдат направени ротации и да бъде дарена почивка на някои от футболистите, защото Бернат дори е способен да играе и а, на другото криво отдясно. Много хора биха казали, най-ясното нещо в състава на Пари Жермен е нападението. Килиан БП, Неймар и Лео Меси. Така е поне като футболисти, които ще застават в фамазивната тройка, всичко изглежда ясно. Но за мен нещата не са толкова прости и някой може да ми ги разясни в коментарите, аз ще бъда благодарен. Все още не разбирам кой точно ще бъде централния в тази тройка, защото нито Килиан Бапе все още предпочита да е централен нападател. Да, той играе на тази позиция на момент и също се справя добре, но той нанася най-много поражения, знаем, от тази лявостояща позиция в тройката. През миналия сезон Лео Меси много често влизаше навътре, както прави през цялата си кариера, но той поемаше тази роля на а, фронтално пробиващия човек. Но дори той, дори и Неймар, всеки може да го прави, но това не са типични централни нападатели, хората, които ще увлечат централните защитници и там ще внесат някакъв смут и тогава пък Мбапе може да намери своите пространства. От друга страна, много хора ще кажат какво има да ги мислим позициите на тези тримата. Те са толкова добри и вече трябва да са свикнали с стиловете си, че не само в кръга на шегата, но и на сериозно. Не е нужно треньора да им дава ясни указания какви позиции трябва да вземат. Те могат да се оправят достатъчно добре и да разнебитят до миниатюрни парченца всяка една защита. Така че, може би е някаква миниатюрна подробност точно как ще се завъртат, какво ще бъде смяната на местата, но е твърде вероятно Галтие да каже, пичове, излезте напред и всичко ще е окей, играйте и се забавлявайте. Да не забравяме присъствието на Сарабия. ПСЖ е много държеше да си го върне от найма в Спортинг Лисабон, сега отново ще разчита на него, вероятно като ротационна опция, може да бъде използван както отляво, така и отдясно. И да не забравяме, че а, тези външно стоящи, да кажем, атакуващи футболисти, че ще влизат навътре, ще играят близо тези тримата, пък покривата ще се дава пространството на Мендеши и на Ашравка Кими. Имаме присъствието все още на Мауро и Карди, но не е ясно дали той няма да бъде продаден. Спекулира се буквално две години, че ПСЖ ще го продаде. Все още не се случва. Така че, например, в постройка 4-2-3-1 или в някой матч, който не върви, Карди може да бъде още един допълнителен офлазивен футболист. Новото поколение Югойтики Тике може да бъде и като централен нападател, но вярвам, че поне в началото в ПСЖ ще получава шансове от двете страни, като а крайен нападател. Имаме и още един млад играч Калимио Ендо. Той до момента направи добро впечатление, бивайки отдаван под найем и за момента не е ясно дали ще остане в клуба. Тези всички стрелки са ви ясни. Неймар може да си стегля и наляво, и надясно. Често той е с най-свободната роля и той и Меси обичат да се връщат назад към централната зона, да поемат топката по-често, да играят с нея, така да имат своето влияние на играта. Мбапе ще влиза и като централен нападател и това е ясно на всички. Така че тук ще има Честа смяна на позициите на това е нещо, с което сме свикнали. Стига тези тримата с настроени да са здрави. Горкоем на ополентите на Жермен. Вече съм обърнал дъската, но искам отново да задържа вниманието ви върху десния фланг на Пари Сен и да ви покажа едно определено нещо, за което признавам си, мисля си в последните два дни, гледайки постройката на парижани и премисляйки нещата, които можем да видим в играта им дори като новости. Мисля си именно за възможността Норди Мукеле да играе като дясно стоящ централен защитник и вече ви казах, той може да бъде много ефективен и успешен на крилото. И предвид, че ясно тези тримата ще бъдат събрани навътре, в вътрешността на игрището, Меси ще влиза диагон навътре, дали стопката или без нея. Така фланга тук ще бъде оголен основно за Шравка Кими, и той ще трябва да бъде главно действащо лице в нападение. И именно тази зона зад него може да бъде запълнена като помощ, дори като на моменти дублиране в нападение. Точно от Нордимо Келе. Знаем вече колко често стана в последните години при постройка с трима централни бранители. В фаза нападение треньорите да използват един от външно стоящите, именно като допълнител, допълнителен играч на кривото. Вярвам, че Мукеле може да бъде супер полезен от такава гледна точка и когато той бъде зад гърба на Хакими и двамата виждате какво се получава. Ако прибавим един от вътрешните халфове, при сен ще има шестима нападатели. И ако все по-голяма част от атаките минават от дясно, и ако ПСЖ накара съперниците да се чувстват застрашени точно от тази зона, познайте кой ще бъде най-облагодетелство на лицето. Килиан Бапе от ляво, защото когато защитата на опонента бъде събрана в тази, зона на игрището, един остър пас към БП, той може да остане в ситуация един на един. Да, изглежда като рискова стратегия, защото ПСЖ остава с по-малко футболисти в защита, но пак двама централни защитници, да кажем, че един от дефанзивните халфове ще подсигурява и предполагам, че в такива ситуации, но на ако ПСЖ не се е нуждае на всяка цена гол, няма да бъде толкова агресивен за високо излизане по фланга, а ще остава по-назад, също като опция за отразяване на някаква контратака на съперника в защита. Това просто ми направи впечатление и вярвам, че можем да видим като вариант в дарени ситуации, за да може Мбапе все пак да има повече пространство. Той се нуждава от такова и знаем как е опустошителен в такива моменти. Иначе ПСЖ може да бъде много офанзивен в формация 4-2-3-1, ако останат Мендеш и Хакими тук. И имаме 4 атакуващи футболисти. Като сложим им БП, Меси и Немари, още един атакуващ играч, дори все още това може да бъде Маро и Карди. Мислех си и за защитата. А, да, при схема с трима централни бърнители, да кажем, че може и Мендеш и Хакими да се прибират, но така стават петима. А, да приемем, че имаме двамата вътрешни халфове и сега пак изглежда, че един от тройката ще трябва да се жертва и да играе по-активно в отбрана. Никой от тях не обича да го прави. Казах ви във видеото за Галтие, което може да намерите на канала, че той предпочита винаги, особено в защита, дисциплинираната постройка, стандартна такава 4-4-2. ПСЖ дори може да преминава в такава, макар и да играе с трима централни защитници, когато изнася топката и започва да гради нападенията си. И при 4-4-2 вече си мисля, че някакси няма да бъде толкова непосилно и няма да го прави с желание да застава на левия фланг, дори малко по предно и да има своята роля в отбрана, а пък Меси и Демар да са по-свободни в предни позиции, когато те получат топката при организирането на едно бързо нападение, Мапе да се възползва със своята скорост, да получава от тях страхотни пасове и да реализира голове. Това са моите скромни виждания за състава на Пари сен преди началото на новия сезон, но ще се радвам да споделите вашите в коментарите. Ако видеото ви е допаднало, не забравяйте да го харесате, като цъкнете един палец нагоре, да го споделите и да станете наши абонати. Ако всичко, което правим, ви харесва, натискайте бутона Subscribe. Чао и до да следващия път на